Здравейте, фенове! Включваме се от късна, тъмна, мрачна София и съм си пуснала лампата тук на автомобила. Какво правите? Как сте? Как върви? Общо взето тези дни размишлявам над това, че когато караш кола, винаги мислите, които излизат в твоята глава, са много екзистенциални. За нещата от живота, за това какво да правиш с него, как да ти се случи всичко. Не знам защо точно като се кара, това нещо се случва. Обаче тогава някакси мисълта ти тече повече, може би оставаш само с мислите си или не знам, и докато караш това успокоява, въпреки че в моят случай напряга. По време на трафика, нали? Иначе вечерно време много обичам да карам кола и особено като няма коли, толкова трафик и просто да поседнеш в колата, аз обожавам да седя в колата и да слушаш нещо, да гледаш нещо, да ядеш в колата. Абе всичко да правиш в колата, това ми е любимо. При вас така ли е? Обичате ли да си седите в колата по-дълго време? Просто ей така. Питам просто. Малко така от тази светлина, се надявам всичко да е наред. Какво такова? Добре, фенове, оставям ви лека вечер. Айде, чао! Виждаме се, чуваме се, знаете процедурата. Бъдете здрави!